В сърцето на една оживена ромска общност, където традициите се предават от поколение на поколение, един изключителен проект вплита цветните нишки на ромската култура в приказно представление. Добре дошли в проекта Нашата сцена, в който се борим за равни възможности за всички, независимо от техния происход. В проекта си партнират организации от 7 различни държави – Австрия, България, Чехия, Гърция, Холандия, Португалия и Испания, които обединяват усилия за насърчаване на участието на млади ромски артисти и пътешественици на пазара на труда на творческите индустрии. Но най-важното – имат за цел да популяризират и да се борят с дискриминацията срещу ромската общност. Тъй като се стремим към по-приобщаващо общество за младите ромски творци и пътешественици, ние създаваме безопасно пространство за ромски и неромски артисти, където да си сътрудничат и да споделят вярвания, култури и традиции помежду си. Нашата цел е да разбием стереотипите и да отпразнуваме разнообразието в ромската общност. А театърът, със силата си да разказва истории, е нашият посредник. Един от резултатите от проекта ни е да се създаде представление, което да резонира както с ромската, така и с неромската публика, насърчавайки разбирането и признаването. Но този проект не е просто поредната пиеса, а пътешествие в корените на ромската култура и празник на ромската традиция. Ето защо влиянието на проекта се простира отвъд сцената, насърчавайки диалога, разбивайки стереотипите и създавайки чувство на гордост в ромската общност. Проектът Нашата сцена предизвиква разговори, които дълго бяха отлагани. Това е стъпка към разбирането и единството. Това е празник на устойчивостта, свидетелство за силата на изкуството в разрушаването на бариери и напомняне, че взаимната човечност е изтъкана от нишките на различни култури. За да направят представлението възможно, група талантливи изпълнители и лидери в своите общности се събраха и работиха върху обща пиеса, която популяризира ромския живот, история, пътуване, обичаи и традиции. Изпълнителите са от различни страни и култури, но споделят една мечта – да покажат красотата и дълбочината на ромската култура чрез универсалния език на театъра. Те създадоха пиеса в 3 действия, всяко от които се изпълнява в различна държава – Португалия, Холандия и Австрия, и не бихме могли да бъдем по-щастливи от резултата. Така че бъдете с нас на премиерата на това забележително пътуване, в което всяка изява е празник на цветната ромска общност. Каним всички артисти да станат свидетели на магията на проекта Нашата сцена, особено изпълнителите от ромската общност, защото вие сте живото свидетелство за богатството на ромското многообразие и можете да допринесете за изграждането на свят, в който всеки глас се чува, всяка история се цени и всяка култура е важна. Нашият талантлив актьорски състав, подкрепен от внушаващата сценография и завладяващата музика, вдъхва живот на една вечна история и празнува историята на ромската общност. Така че не пропускайте шанса си да бъдете сред първите, които ще се докоснат до спиращата дъха сценография и костюми. Очаквайте ни, няма да ви разочароваме!